Както обикновено, когато Великобритания се включи в дискусията, става много интересно. И в крайна сметка дебата се завърта именно около това. Искаме бюджета да не се увеличава, тъй като вече много страни влизат в режим на съкращаване на разходите. Вероятно няма да е твърде песимистично от моя страна да кажа, че и още ще влизат в такъв режим. От друга страна, искаме да запазим инвестициите в икономическо изравняване, което може да стане още по-наложително именно заради кризата, когато някои региони може дори да обеднеят още повече. В същото време искаме да инвестираме и в сфери, които носят добавена стойност, каквито са очакванията на немалко страни. И съвсем логично стигаме до въпроса как да стане всичко това с същите пари. Или както вече стана популярна фразата в Европа, как да имаме повече Европа с по-малко пари. И именно тук идва и една от идеите на Европейската комисия, която тепърва ще се обсъжда и вече, впрочем, много разгорещено се обсъжда, да се търсят други източници за финансиране на европейския бюджет. Великобритания вече ясно каза, за да няма никакви съмнения, не искаме данък върху финансовите транзакции, ако той няма да бъде въведен глобално. Впрочем, и България е против със същия аргумент. Така че остава да се търсят други приходи и докато чакаме господата от Полша, особено господин Хартман, който ще му е много трудно, ако трябва да се заиграе с името, да убеди господин Дайман, че има добавена стойност в общата селскостопанска политика, предлагам да минем към госпожа Ирена Русинова от Министерството на финансите, именно да ни каже нещо за собствените ресурси, как да си ги намерим и дали въобще е възможно това. Заповядайте. Благодаря за думата. Бих искала първо да благодаря на посолството на Република Полша, на Центъра за икономическо развитие и на представителството на Европейската комисия в България за предоставената ни възможност да дискутираме тези много актуални въпроси, свързани с многогодишната финансова рамка в нейните два аспекта – разходна и приходна политика. Разходна и приходна част. Бих искала да направя едно уточнение. Новото предложение на Европейската комисия за нови собствени ресурси не се прави с цел да се увеличат средствата по европейски бюджет. Собствените ресурси, чрез които се финансира бюджета на Европейския съюз, се определят от размера на разходните политики. Така че дискусията се води върху размера на разходните политики, на разходите по многогодишната финансова рамка. Системата за собствени ресурси има за цел да осигури стабилни и достатъчни средства за изпълнението на тези разходни политики. Целта, защо Европейската комисия предлага да се извърши известна реформа в сферата на собствените ресурси. През годините тази система е търпяла еволюция, а сега новите промени се налагат във връзка с икономическата ситуация в Европа. Европейската комисия счита, че чрез финансирането на Европейския съюз би могло да се повлияе върху усилията на държавите членки за консолидиране на техните бюджети чрез намаляване на вноската на държавите членки в бюджета на Европейския съюз и увеличаване на директно постъпващите приходи в бюджета на Европейския съюз. Това е една от причините за предложението на Европейската комисия. Друга причина е Европейския съюз по този начин има възможност да смекчи някои ефекти от високата мобилност на някои данъчни основи, особено в сферата на финансовите услуги. По принцип, действащата система на собствени ресурси осигурява необходимите средства за финансиране на европейските политики. Приходите
са стабилни, така че от бюджетна гледна точка няма, може да се каже, проблем, но в същото време има други проблеми, които се коренят в някои дисбаланси в разходната част на бюджета на Европейския съюз и свързано с нетните баланси на държавите членки и главно във връзка с политиките, селскостопанската политика и политиката за сближаване. Между държавите членки има, може да се каже, консенсус, че трябва да бъде извършена реформа, поради именно тази причина, че системата за собствени ресурси не е достатъчно справедлива спрямо отделните държави членки. Друга причина, която държавите членки виждат, считат, че съществува, това е сложността на сега действащата система. Технически системата е сложна. Например, сегашният източник на база ДДС се изчислява по много сложен начин, на база на редица технически преобразования, статистически преобразования, коефициенти и така нататък. Не винаги процеса на изчисленията е прозрачен. Например, в областта на корекциите, които се правят за някои държави членки, включително и Герибейта, дори казват, че малко хора дори в комисията знаят как точно стават тези изчисления. Може би един-двама души от Генерална дирекция бюджет са наясно. Така че сложността и недостатъчната прозрачност е другия мотив за искането за въвеждането на някакви реформи в системата на собствените ресурси. От гледна точка на Европейската комисия и на Европейския парламент проблем представлява ограничената автономност на приходната част на бюджета. Какво точно се има предвид? Пряко постъпващите, както казах, средства в бюджета на Европейския съюз, преките собствени ресурси, са около 11% от приходите, докато през вноските на държавите членки постъпват около 84-86% от приходите по европейския бюджет. Това за парламент и за комисията е слабост, която би трябвало да се отстрани. Въпреки, че според мен лично има и положителна страна, а именно чрез своите вноски държавите членки са заинтересовани да упражняват по-строг контрол върху разходната политика на Европейския съюз и спазването на финансовата дисциплина на ниво Европейския съюз. И другия мотив на Европейската комисия и на парламента за предлаганите реформи е откъснатостта на приходите, на съществуващите приходи от европейските политики. В общи линии това са причините, поради които на 29 юни тази година Европейската комисия представи пакет от документи, регламенти и решения за собствените ресурси, който пакет беше актуализиран сега през ноември, излезе ревизия на някои от документите и бяха добавени два нови регламента във връзка с предложението за въвеждането на европейски данък добавена стойност и данък върху финансовите транзакции. Коя е законодателната база за предложението на комисията? Това са член 311, параграф 3 и 4 от договора за функциониране на Европейския съюз, които дават право да се установят нови категории собствени ресурси. На тази база именно комисията прави своето предложение.
Кои са новите елементи в системата за собствени ресурси, които комисията предлага? Първият елемент е опростяване на вноските и опростяване на вноските на държавите членки. Като в тази посока предложението е насочено, се предлага премахване на сега действащата вноска на база ДДС. И се предлагат обаче въвеждането на два нови източника на средства, новия данък добавена стойност и данъка върху финансовите транзакции. На ниво държави членки има подкрепа, широка подкрепа идеята за премахване на данъка, на вноската на база ДДС. Относно въвеждането на двата нови данъка има много и различни мнения. Другият нов елемент в системата за собствени ресурси, който се предлага, е доста голяма реформа в областта на корекциите, които се правят. В момента има корекции за 4 държави членки на вноската на база брутен национален доход. Има корекции за няколко държави членки на база на вноската на база на ДДС. Освен това, в момента 25% от приходите от традиционните собствени ресурси, т.е. мита и налози върху захарта, остават в държавите членки, което се счита за скрита форма също на корекции. С новото предложение се предлага намаляване на тази част от традиционните собствени ресурси, която ще остава в държавите членки на 10%. Освен това се предлага въвеждането на единна сума годишна за корекции на 4 държави членки и този момент е положителен в предложението според мен на комисията, защото води до така по-голяма прозрачност, по-голяма предвидимост, до упростяване и технически на процедурите. Освен това, общия размер на корекциите спрямо предходния програмен период се намалява и се намалява броя на държавите членки, които ще ползват тези корекции. Това като цяло е така стъпка действително към опростяване на системата на собствените ресурси, въпреки че среща така разбираема съпротива от страна на тези държави членки, които до сега са получавали такива корекции, като например на Австрия, някои държави като Великобритания и Швеция, на които размера на корекциите годишните се намалява. Но, както казах, все пак това има положителен аспект. Освен това е положителен елемент, че тези корекции са свързани с разходните политики, с продължителността на многогодишната финансова рамка. Т.е. няма да се подновяват автоматично, а ще бъде правен преглед и в зависимост на определени критерии през следващия програмен период ще бъде преценено дали и в какъв вид да бъдат предоставени корекции на държавите членки. При провеждането на новата система на корекции е спазен принципът от Фонтенбло. Всички държави членки, които понасят бюджетна тежест, свръхбюджетна тежест,
във връзка с тяхното относително благосъстояние могат да се възползват от корекции в подходящия момент. Не знам дали да се спирам по-подробно на въпроса за новите данъци, новите данъчни вноски, които се предлагат, тъй като видях в дневния ред, че следващия лектор от Полша, който леко закъснява, така че моля ви спрете се първо, защото е интересна темата и второ, защото разбирам, че те малко закъсняват и за да може да не завишаваме прекалено много очакванията от тяхното идване, да си довършите тази иначе безспорно важна тема. Предложението за въвеждане на данък върху финансовите транзакции бе направено от комисията на 28 септември. Тогава бе публикувана директивата на Европейския съюз по този данък. И в тази директива се дава най-общо данъчната ставка и принципът на използване на събраните приходи от данъка. 2/3 ще постъпва в бюджета на Европейския съюз, 1/3 ще остава от приходите ще остава за държавите членки. Счита се, че въвеждането на този данък ще съдейства финансовите институции да дадат своя принос за покриването на разходите, които са били направени за тяхното консолидиране по време на кризата. Освен това, финансовия сектор счита се, че финансовия сектор не е обложен достатъчно, тъй като финансовите услуги не се облагат за данък добавена стойност и това е някаква форма за уеднаквяване на принципите. Също така, въвеждането на данъка ще намали фрагментацията на пазара на финансовите услуги и доколкото се предлага въвеждането на данъка на европейско ниво, той ще бъде по-ефективен, отколкото ако бъде въведен или както сега съществува в някои държави членки този данък в отделната на национално ниво. Относно въвеждането на данъка, както казах, има доста различни мнения. Едно от основните възражения е, че въвеждането на такъв данък на европейско ниво има смисъл, в Европа има смисъл, ако такъв данък бъде въведен на европейско ниво, на световно ниво, тъй като има опасност от прехвърляне на капитали, на операции, на дейности, на услуги в други държави членки, в които не е въведен този данък. Нещо, в което вярва и България, нали така? Да, това е, но бих казала, че въвеждането на този данък има два аспекта. Един аспект е въвеждането на данъка като данък, който би следвало да има отражение върху финансовия сектор. От друга страна, другата страна на въпроса е дали ако бъде прието решение да се въведе този данък, държавите членки са съгласни да бъде използван за собствен ресурс. От наша гледна точка за България това би било добре, но казвам само от бюджетна гледна точка, тъй като ще доведе до намаляване на вноската на държавата, която се плаща от бюджета, от държавния бюджет. Освен това, нашия финансов сектор все още не е достатъчно добре развит, така че не се очакват много големи приходи от този данък. Но пък това за нас може да има и въвеждането на този данък, евентуално би имало и негативни последици за развитието на финансовия сектор и върху потребителите, крайните потребители, тъй като може да окаже влияние върху цените на услугите.
По принцип, на този етап дискусиите, въпросите свързани с собствените ресурси се разглеждат на ниво Европейски съвет, техническите въпроси се разглеждат в работна група собствени ресурси. И по време на полското председателство бяха положени усилия да се разяснят предложенията на комисията, възможно най-добре, най-подробно, което да улесни на по-късен етап вземането на решение по предложението на комисията. Така че на този етап държавите членки не са изказвали някакви определени позиции по предложението на комисията, задаване за само технически въпроси. По-нататък процедурата е фактически политическата дискусия по темата собствени ресурси ще се провежда в работна група приятели на председателството на ниво Корепер и съвет общи въпроси, но доколкото приходната част е и от компетенциите на Министерството на финансите за държавите членки, развитието по дискусията относно собствените ресурси ще бъде представена и на министрите на финансите. Например, на 30 ноември по време на ЕКОФИН се предвижда министрите на финансите да бъдат запознати с темата и да изкажат своите мнения и възгледи по въпросите. Вероятно те точно в този момент биват запознавани, тъй като заседанието им е в момента. Да. Но не се очаква вземане на решение на този етап. По принцип, както господин Васовски каза, очаква се постигане на политическо споразумение както по разходната, така и по приходната част по време на датско председателство, края на юни. Това е оптимистичният вариант за развитието на преговорите по многогодишната финансова рамка. Относно, малко се отклоних, извинете, относно въвеждането на европейския данък добавена стойност. Предимството на този данък е, че така има пряко свързване с европейските политики, по-конкретно с политиката на Европейския съюз за хармонизиране на данъчната основа, за намаляване на злоупотребите и нарушенията във връзка с данък добавена стойност. Освен това, комисията предлага много по-простен начин на изчисление което е позитивен момент, защото не се очакват големи административни разходи, свързани с събирането и превеждането на данъка в бюджета на Европейския съюз. И, както казах вече, въвеждането на този данък ще бъде част от така предвижданата ревизия на цялото законодателство в областта на данък добавена стойност. Ефективният процент е 1 и той е определен в регламента за собствени ресурси, в регламента за прилагане на решението за собствени ресурси, а максималният процент е 2% и той е определен в решението за собствените ресурси. По принцип, процедурата за вземане на решение по собствените ресурси е следната. Изисква се единодушие при вземането на решение, което прави дискусията много трудна. Освен това, решението за собствените ресурси трябва след това да бъде ратифицирано от националните парламенти. И в заключение бих искала да кажа, във връзка с всичко казано до тук, че доколкото въпросът за собствените ресурси е много сложен, комплексен, свързан с разходна политика, с корекции
и вече и самата структура на разходните политики. Решението в крайна сметка ще бъде политическо. Трябва да се намери точния баланс на аргументите за и против и да се вземе най-точното решение за държавата.